Отново е време за молитва. В началото ще прочета Псалм 111. Алилуя, ще славя Господа от все сърце, в съвета на праведните и след събранието му. Велики са делата Господни, видими от всички, които се наслаждават на тях. Славно и великолепно е Неговото дело и правдата му остава до века. Чудесните си дела направи да се помнят дълго, благ и милостив е Господ. Даде храна на онези, които се боят от Него, винаги ще помни завета си. Изяви на народа си силата на делата си, като им даде народите за наследство. Делата на ръцете му са вярност и правосъдие, всичките му заповеди са непоколебими, утвърдени са до вечни векове, като са направени във вярност и правда. Той изпрати изкупление на народа си, постави завета си завинаги свято и преподобно е Неговото име. Началото на мъдростта е страх от Господа, всички, които се водят по Него, са благоразумни. Неговата хвала трае до века. Амин. Ще ви прочета и откъс от Исаия 6 глава, от 1 до 7 стих. В годината, когато умря цар Озия, видях Господа седнал на висок и издигнат престол, и полите му изпълваха храма. Над него стояха серафимите, всеки от които имаше по 6 крила, с две покриваше лицето си, с две покриваше краката си и с две летеше. Те викаха един през друг: свят, свят, Господ Бог на силите, славата му изпълва цялата земя. И основите на праговете се поклатиха от гласа на онези, които викаха, и дома се изпълни с дим. Тогава каза Горко ми, защото загинах, тъй като съм човек с нечисти устни и живея между хора с нечисти устни. Понеже очите ми видяха царя Господа на силите. Тогава при мен долетя един от серафимите, като държеше в ръката си разпален въглен, който беше взел със щипци от олтара. И като го допря до устата ми, каза: ето това се допря до устните ти, беззаконието ти беше отнето и грехът ти бе умилостивен. Амин. Ще ви прочета и размишлението от ежедневното молитва на ръководство Духовна Манна за днешния ден, петък, 6 ноември. Остават ми 246 дни до освобождаването от затвора. Докато се подготвям да се върна обратно в обществото, моля Бог да ми помогне да превъзмогна вината си. Знам, че трябва да го направя, ако искам да живея пълноценно и да имам мир и радост. Мисля си за Исаия, който чувстваше вина пред Господа. Той каза: горко ми, защото загинах, тъй като съм човек с нечисти устни. Но Словото ни казва, че Бог отнема греха му и го подготвя за своя служител. Вината може да бъде разрушителна, тя е като верига, която ни приковава и ни позволява да продължим напред. Заради нея трудно намираме мир и радост, не можем да изграждаме здравословни взаимоотношения и да живеем пълноценно. Това означава, че не можем да служим пълноценно. Бог може да отнеме вината ни и да разчупи оковите. Ако поверим чувството си за вина на Бога, Той ще ни помогне, както помогна на Исаия, за да живеем и да му служим пълноценно. Молитвата е: Боже, благодарим Ти, че отнемаш вината ни. Помага ни да вършим делото Ти с увереност. Амин. А мисълта за деня: Бог може да ме освободи, за да продължа напред с радост. Нека да се помолим. Господи Исусе Христе, Ти знаеш, че доста често извършените от нас грехове и чувството ни за вина ни тежат твърде много. И ние не можем да привдигнем глава, нито да изпитаме истинска радост от общението с Теб, нито да продължим нашия път напред. Ти обаче желаеш не просто да ни помогнеш да превъзмогнем чувството си за вина. Ти желаеш да ни преобразиш изцяло. Ти желаеш да преобразиш нашето вътрешно естество и да ни помогнеш да заживеем по един нов и различен начин, в съответствие с действието на Твоята благодат вътре в нас. Молим се, Господи, помогни ни отново да изпитам радостта от Твоето присъствие и да имаме купнеш по Теб истинско дразновение да работим за Твоето дело. Оставаме се в Твоята ръка и Ти благодарим за всичко, като се молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.